Национална онкологична болница Дева Мария разполага с всички необходими съоръжения за осигуряване на комплексно лечение в областта на онкологията. Онкологично отделение с 90 легла. Отделение по лъчетерапия с 2 ултрамодерни апарата с съчетание на оборудване за стереотактична радиохирургия на подвижни цели. На фирмата Варян. Неоклярна медицина. Онкохирургия. Онкоурология. Онкогастроентерология. Онкогинекология. Брахитерапия. С голямо удоволствие ви каним да се присъедините към нашия динамичен и иновативен екип по медицинска онкология в Университетска болница Дева Мария. Нашата цел е да предоставим възможност за развитие и обучение в областта на онкологията, където можете да приложите и разширите своите знания и умения. Какво предлагаме? Работа с водещи онколози. Достъп до последните изследвания и технологии в областта. Индивидуализиран наставнически подход и обучение. Заплата 3000 лева плюс. От вас се иска мотивация и интерес към онкологичната медицина. Готовност за учене и работа в екип. Как да се кандидатства? Моля, изпратете своята автобиография и мотивационно писмо до отдел човешки ресурси. Очакваме с нетърпение вашите кандидатури и възможността да работим заедно за постигане на отлични резултати в областта на онкологията. Пожелавам ви успех!